Искам да ви кажа, че винаги съм бил чорбар. В смисъл, чорам в бара. Демек, като се напия в някоя кръчма, не мога да стигна до туалетната. Но от друга страна съм си и ЦСКАР. Къде е Марадона? Къде е Марадона? Затова вчера се поболях от кеф, след като ЦСКА би Монтана и стана първият отбор от две група, триумфирал в този турнир. Кой сега е номер едно? ЦСКА е номер едно. Такъв е Ставри Калинов. Обратното на Стиви Уондър. Си Богове! Как ли? За да коментира тая победа, аз поканих най-обичания от феновете на ЦСКА президент на БФС, когото наричат Перука, защото пере и рука Борислав Михайлов. Вечер, господин Михайлов. Преди всичко искам да ви кажа, като сте Михайлов, Михай добре дошъл! Михай добре заварил. Тогава да ви кажа и аз на вас. Как ще коментирате, че ЦСКА спечели купата на България? Първо искам да поздравя всички, тук е целият изпълком, който е при вас. Ами, честно ви кажа, аз полудях от кеф вчера. Верно. Разцепих се просто, крещях като изоглавен. На мача ли? Не, бях на участие на Преслава. Що, мача? Как завърши мача? Като отвори дума да ти кажа. Преслава идва от прес лава. Това е лава от новини за поп-фолка, с които пресата ни залива. Затова е прес лава. Видиш? За което аз се чувствам, знаеш ли как? Омерзен. Чувствам се умерено дзен. Демек не ми дреме. Сега... Трябва да бъда честен, малко ме обърквате, господин Калинов. Що? Така, демек, мерено дзен, какъв казахте дзен? Умерено дзен. Да, честно да кажа, аз дори като говоря с Димитър Пенев, разбирам повече. Казвам, че вие сте проводник на чалгата и простотията. Защото простотия, какво е? Просто тия. Тия сте вие. Страхувай се от моите ставризми. Страхувай се идва от славянското страхуй. Така. Сещаш се от какво да те е страх? Сещам се, да. Сещам се от какво да ме е страх, да. Но аз по принцип съм безстрашен човек. Не ме е страх дори от индианци, честно казвам. Да, много пъти са ми спирали индианци и са ми казвали скалпа или парите. Аз им викам на ум. Викам, сега пари ми трябват, пък перуки имам много вкъщи. Така че... Аз разбрах, че снощи на купона по случай спечелването на купата Фики Стораров е... Не Стораров, а Стораро. Така, да. Стораро. Стораро. Сещам се, да. На Тони... Малкия, като мой... На Тони неговия Ники. Малкия нали Фики. Така? Да. Фики. Само, че на Тони неговия Ники. Значи аз съм Боби и Ники. Тони и Фики. Точно така. Да, дай се. Евала. Фики е така. Бял с нощи на купона на футболистите на ЦСКА. Как ще коментираш? Мога кажа, блазем на футболистите. Как са съдрусели кючеци там, само мога да си представям. Разбрах, че футболистите му... На ЦСКА му казали, така се изморихме след този матч, крака не ни останаха. Пък Фики им казал, разбирам ви много добре. Да. Фики. Кажи сега за първенството, дето приключи. За мен то беше глупотевина. Глупост те вина. Те вина вас, вземи тая глупост. Да, да. Даже и холандски треньор от ромски происход, а именно Луис Мангал да дойде, няма да ни оправи. Сега... Аз ще го коментирам последния начин. Наскоро видях един младеж по улицата да ходят и да крещият. Едно, две, три и така до 32, мисля. Да, горе-долу толкова. Викам,
ти пияните абитуриенти. Те не знаят доколко да броят. Те викат, не, ние не сме абитуриенти, просто броим вторите места на Левски. Шига, така сгря чорбарската ми душа. Гати кефа! Браво, браво! Я пак я кажи, воля ти се, че... Значи, ние абитуриенти. Да. Аз се обърквам. И те едно, две, три, до 32. Така. Викам, абитуриенти, брои се до 11. Те викат, ние не сме абитуриенти, ние броиме вторите места на Левски. Браво, кой кажа още веднъж и аз се разсмея. Браво, браво. Кажи сега за юбилея на Стоичков. Ти не беше там, а за мене Стоичков аз го наричам камамата. От камата и мамата. Защото често се обръща към мамата. Да, разбираш ли? Да. Камичка ти Лелина. Това сме го чували всички. Но защо не беше ти на юбилея? Къде е Марадона? Стоичков, не ви ли покани вас, господин Михайлов? Вижте Боби. Сега, господин Калинов, напротив, аз имах покана за бенефиса, специално от Стоичков. Той ми каза, Боби, ела на моя бенефис и ще навра перуката в задника. Какво каза човека? Браво, браво! Аз си помислих, помислих за поканата и все пак отказах. Да. Защото, по разбираеми причини. А изобщо гледа ли юбилея? Твой юбилей? Да юбиш и да лееш. Така. Хареса ли ти? Да юбиш и да лееш. Да юбиш и да лееш. Хареса ми и го разбрах. Не, хареса ли ти юбилея? Юбилея? Гледах матча и мнението ми е следното. Натежали чичовци, дадаха всичко от себе си под проливен дъжд. Нали така? Да. И като го гледам се чуда, това обаче на националния стадион, гледам и се чуда на какво ми напомня и се сетих, напомня ми на концерта на Коко Бент. Браво, браво. Разбираш ли се с българските фенове? Все по-често се срещам с футболните хулигани. Наскоро едни фенове искаха да ме линчуват. Айде бе! Да. Сериозно? Да, вдигнаха ме на ръце и един от тях се изкрещя. Хвърляй ти, Боби! Хвърляй ти, Боби! Хвърляй ти, Боби!